годината, както за ЦСКА, така и за септември. Тибо Вион може да влезе и към наказателното поле. Реши да центрира Тибо Вион. Маурисио Гарсес сега. Шанс за Гарсес. 1-0 за ЦСКА. 55-та минута на матча. За ЦСКА да вкара втори гол във вратата на септември, след като гола на Шопо бе отменен. Назон. Удар на Назон. 2-0 за ЦСКА. Тук вече няма какво. Контратака тук няма засада, въпреки опита за това да бъде преминато. Още една невероятна намеса, но резултата е изравнен. ЦСКА стига до равенството. Покрие зоната на Дичев, който явно няма да може да продължи участието си. Торицов към границата на наказателното поле. Възможност за Джеферсон. Мощно изпълнение от бразилеца. 1-0 за ЦСКА. Минутата е 64. И още една възможност тук за армейците и още едно попадение. Тук в разиграването на ЦСКА Лазар Гофекчич с опит да нагласи топката на Тибо Вион. Тук обаче няколко рикошета и в крайна сметка гостите излизат напред в резултата. От една позиция ще стартират петима в черно. Докато Брайан Морено пречи на Анатолий Господинов, това е 1-0 за ЦСКА. Джонатан Линцет се възползва по превъзходен начин от центриране в ролята на Брайан Морено като футболист, който пречи на Анатолий Господинов. Топката е в наказателното поле. За сега няма сигнал. Това е 2-1 за ЦСКА. Великолепна ориентация от току-що появилия се на игрището до Туфекджич. Бър финт, който ще му позволи да центрира доста по-прецизно. Това е 3-1 за ЦСКА. Трите точки ще пътуват за София. 90-та минута на двобоя. Марсели. Брадли Денор комбинира с Тибо Вион. Тибо Вион центрира. Хубава топка, която е засечена от Марселино Каряс. От ЦСКА повежда в 6-та минута на двобоя. Нямаше как и да има засада на футболиста Мотеврата заради по-късото изтегляне на Каряс. Отново извеждащо подаване на зона. Той се спета за Тупекчич. 2-0 за червените. Поставянето точно той воде. Играч, който е способен да изостри всяка атака. Станислав Шопов. Феноменален гол. 3-0 за ЦСКА. Станислав Шопов. Момента за да напомним, че това не е единствения матч от ФБ Лига в днешната програма. А този вече се развива при резултат 4-0. Брайан Морено също се разписва във вратата на Ботеврат. И така, Назон се засилва, стреля, топката е във вратата. ЦСКА повежда в резултата. Към Дие, той е на път да вкарат има си в сериозни неприятности. Дюкенс на зон, ЦСКА открива резултата. Тук пресата на червените, а и със сигурност до... На зон. Успя да се справи Дюкенс на зон с Пламен Крумов. Този изстрел завършва във вратата. Втори гол за Дюкенс на зон тази вечер. Втори гол... Трудна ситуация беше поставен Пламен Крумов. Тук Брайан Морено 3-0. По-малко от 2 минути вероятно бяха необходими на Брайан Морено. Нарушение също Венсан Марсело и сега Брайан Морено получава. Още веднъж Брайан Морено стреля. Удара му завършва вратата. 4-0 за ЦСКА. Спасяване от началото на двубола за нидерландския страш на орлите. Само един точен изстрел за домакините. А ЦСКА изравнява. С петия си точен изстрел. Кенс на зон се засилва, стреля и ЦСКА открива резултата. Зон с добра работа, с гръб към вратата на Янко Георгиев. Брайан Морено сега. Шанс за ЦСКА, добре смени посоката. Брайан Морено 2-0 за армейците. ЦСКА отново е напред. Бамба. Този път страхотен Славов. Наказателното поле от Бамба. Намеса на Вуцов. При добавката обаче прошка няма. 1-0. Ето го центрирането, 2-0. Втори звучен шамар по амбицията. Дал да бамбах наказателно от Троян Спартак Варна. ЦСКА повежда. 40-та минута Дал да бамба се разписва. Отговорност. Сигнал е даден.
Турицов стреля, топката е във вратата, един на един. Матай. Призован да стреля, така и не намери позиция, обаче Матай. Брадли Денойер го прави! Феноменален гол на Брадли Денойер! Изпревари Арсов, който напусна своята зона и това изглежда много обещаващо. Туфекжич има подкрепата на Брайан Морено. Брайан Морено ще направи резултата 1-0. Рой в днешният двубой. И новото попълнение на старозагорци. Брадли Денойер сега първо възможност за армейците. Подаване към Дюкен на зон. Не той човека, който открива резултата, обаче Маурицио Гарсес в петата ми. Още веднъж Вион, още веднъж с превъзходно подаване. Дюкен на зон срещу Иван Караджов. 2-0 за червените. Имаше обаче вдигнат флаг за засада в момента. Добра игра от страна Лазар Туфекчич. Заслужи си аплодисментите от трибуните Лазар Туфекчич. Възможност за ЦСКА за 3-0 и третия гол е факт. Брайан Морено, човекът, капитана на червените. Иван Турицов се засилва. Изстрел към вратата на Караджов. 4-1 за ЦСКА. Даване в предни позиции към Маурисио Гарсес. Иван Караджов с колебливи действия. Резултата ще стане 5-1. Пълен кошмар за Берое. Три от тъгов удар. Не защото Йонов ще центрира. За Мос Юга, за трети път Юга играе с топката при подобно центриране. Удар, който се превръща в попадение. 77 минута. Получи. Шопов. Добро подаване от Чопов, удар с глава, ЦСКА изравнява. 90-та минута, попадението е на Бран. От напусналите и представили се много добре през миналата кампания в състава от Кърджали. Центриране в наказателното поле, 1-0 за ЦСКА. Маурисио Гър... От тази страна Станислав Шопов ще центрира с левия си крак. Васил Симеонов не се намеси, увисна и още едно попадение от Маурисио Гарсес с глава. И отново Гарсес отнема. Пак в наказателното поле Маурисио Гарсес. 3-0 за ЦСКА. Хетрик на...